Добро утро. В момента е 7.24 и отивам на Таско. Вече сме в училище с разни деца тук и сега ще питаме странни въпроси хората. Предпочиташ първа смяна или втора смяна? Спорно е. Е, кажи. Не знам, защото втора смяна нямам време, обаче се наспивам. Пак в първа смяна имам време, обаче не се наспивам, така че не знам. А, после пак можеш да наспиш. Не, не мога. Аз не мога да спя на време. Значи първа смяна. Първа или втора смяна? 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 Кажи просто. Първа! Добре. Първа или втора смяна? Втора. Що? Чакай. Сега, първа или втора смяна? Кое предпочиташ? Втора. Добре. Първа или втора смяна? Кое предпочиташ? Седма. Първа. А така. Да питам, първа или втора смяна? Първа. Мале? Първа или втора смяна? Първа. Първа. А така. В другия салон. Какво предпочиташ? Първа или втора смяна? Ми... първа. Това между другото е стабилити. Е сега, сега ще ви пусна едно нещо. Е сега. Беге, чувам ли са моите, чувам ли са в клуба, чувам ли са бургарски, чувам ли са Варна. Как да изкараме шестици в България? Госпожа, изглеждате чудесно! Участията ни са по 5 минути и сме мега приебани. А часовете са ни по 40 минути. И шут. В час по химия и няма какво да направиш, за да се махнеш. Свърши Таско и доволен съм. Училището беше забавно, обаче сега точно се прибирам. Трябваше до всеки момент. Е, да се прибра! Както ви обещах. Яйцялата с шоколад, защото яде шоколадови яйца. И е много жорко бебенце. Мамо жорко бебенце. What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way. Трябва да е подредено. Е, така се трябва да е подредено. Айде да е ложечката. Но и тук е поне от нената страна ми мишки е подредено. Дай, дай ми на как сега се захваща? Нито и дали очи на земята пък. Айде сега и тук го служа. Ето тук. Браво! Браво, Еля! Чакай. I will not surrender, I will do my best until I get put under. What if I go stronger?
Харесайте, споделете, абонирайте се и ще видим следващия път. Това ли си? Да. Три, бедно. 2, 3, 4.